Темата, с която искам да се занимая днеска, е също много важна. Темата, с която искам да се занимая, се нарича как да се грижим за болните. Как да се грижим за нашите болни близки. Как да се грижим така, че да им помогнем на нашите болни близки, а да не им попречим. В моето служение съм ходил много пъти по болници да се моля за болни хора. Много пъти съм ходил да се моля за болни хора по болниците. И съм забелязал една грешка, която се допуска навсякъде. Да. Така. Разбрах, че има шум на компютъра. Ще го намаля малко, за да може да нямат шум. Добре. Така, надявам се, че добре ме чувате в момента. И така. Ходил съм по болниците и съм забелязал каква е атмосферата. Нека да ви кажа обикновено каква е атмосферата. Отивам на място, където има хора, примерно болни от рак, умират и така нататък по болниците. Близките казват на болния: Господ ще те изцели. Обаче, като излязат отвънка, се подготвят за нещо друго. Вътре, в самата стая, обикновено, заварваме една атмосфера, пълна с неверие и с тъмнина. И това, което ме изненадва, че всеки път говоря и казвам едно и също нещо и почти никога не съм видял хората да го изпълнят. И сега искам да ви кажа на всички как можем да помогнем нашите близки, така че да подготвим духовния климат в дома ни и ако щеш дори в болничната стая, така че Господ да има възможност да изцели този човек. Защото Исус много пъти казваше: твоята вяра те изцели. Има нужда от вяра. Но как ще има вяра, ако хората са заринати в неверие? Ние трябва да приготвим да има вяра. Така. Добре. И сега ще ви кажа няколко ключа, които вярвам, че биха ви помогнали в тази посока. Номер едно, което винаги давам като съвет, ще започна от него. Аз не ви казвам това е най-важното, но ви казвам нещата по реда, по който така горе-долу тече мисълта ми и вярвам, че Бог ме води по този начин. Номер едно, винаги когато отида, било то в дом или в болнична стая, казвам на хората: тук е много тихо. Има нужда от касетофон. Има нужда от хваление. Пуснете един касетофон или дискмен или компютър или каквото ще да е, да има музика. И то не светска музика. Не чалга, а хваление. Хваление на Господа. Защото какво става? Господ обитава в хвалението на своите хора. Хора, които са в това състояние, те имат нужда да слушат хвала, защото това нещо, хвалата отваря, тя приготвя пътя за пристигането на Господа. Както на богослужение, представи си, мястото, където е твой болен човек, трябва да бъде едно място на постоянно богослужение. 24 часа в денонощието като богослужение. Значи, това не означава, че постоянно трябва да бъде пуснат касетофона, но във всеки случай, когато е възможно, трябва да тече хваление и то помазано хваление. Първо. Второто нещо, да вземете или касетки, или CD, или може да бъде флаш мемория, нали, флаш мемори, флаш стикче, което да сложите и да се слуша Новият завет. Казвам Новия завет. Не дейте да се нахвърляте на стария. Нека да вземем новия. И най-главно,
да се слушат Евангелията, в които се вижда Исус какво е направил, как е изцелявал хората, как ги е възкресявал. И деяния на апостолите, където виждаме как апостолите са се движили в същата сила, в която Исус се движил. Така че човек като слуша Божието Слово, трябва да имате в предвид какво се казва в Библията. В началото беше Словото. Трябва да разберете, че за всяка божествена промяна в живота на човека, в началото е Словото Божие. Без Словото Бог не действа. Без Словото Бог не действа. Забележете, номер 1 се казва, че меча на духа е какво? Божието Слово. Ако използваш Словото, духа на Бога действа. Ако не го използваш, духа на Бога не действа. Номер 2 се казва, че ангелите са силни, като слушат гласа на Господа и изпълняват Неговите заповеди. Псалм 103, стих 20. Ангелите действат в резултат на Словото на Господа. Исус Христос е първосвещеника на нашата изповед. Тоест, като изповядваме Словото с устата си, Исус Христос ни изповядва нас пред Отца. Той казва, който изповяда мене, аз ще го изповядам пред Отец. Който се отрече от мене, аз ще се отрека от него. Така че, когато ние слушаме и говорим Словото на Бога, имаме активиране на ангелите, активиране на Святия Дух и активиране на Исус Христос. Какво искате повече от това? Но ако го няма Словото, нито ангелите може да очакваш да действат, нито Духа на Бога, нито Исус Христос. Казвам ви реални неща. Искате изцеление? Ами направете го. Има цена да се плати. Хората искат да не правят това, което Господ казва, но да получат това, което Господ обещава. Обещанията са условни. Изпълняваш условието, получаваш отговор. Така. Значи първото нещо, виждате, това е касетофон. Трябва да има там хваление и слово. Има също едно друго нещо, което е молитвена музика, без песни. Понякога аз като си пусна молитвена музика, просто тя е музика, която те предразполага. Само като пуснеш музиката и присъствието, усещаш на Господа и молитвата ти идва. Защото, знаете, в случая с Елисей, 3 царе, 15 стих, 3 царе, 3 глава, 15 стих, Елисей каза, доведете ми музиканти, докато музиканта свиреше, духа на Господа дойде върху Елисей, той почна да пророкува. Дойде Словото и стана промяната. Как? Тази музика, просто музикант свири. И идва промяната. Така че, казах ви първото нещо, един ключ касетофон. Разбира се, Библия, това не трябва да се абсолютно да се пренебрегва. Но аз предпочитам Библията да имате в аудио вариант, за да може човекът, който е болен, да лежи на леглото и да слуша как Господ Исус е изцелявал хората, а Той е същия вчера, днес и завинаги. И така идва вяра в тях да бъдат изцелени. Брат Шамбак разказва един случай за човек, който е бил в кома. Очакват да умре. Той всъщност си е мъртъв, обаче в кома, не е напълно. А човек, когато е в кома, подсъзнателно, някъде отдалече чува все пак нещо. И брат Шамбак казва, слезте в книжарницата, това е в Америка, там се продава тяло, вземете Новия Завет и 24 часа в денонощието на касетофона да се върти Новия Завет. Пускат Новия Завет да се върти и човека денем, нощем спи, той всъщност си е в кома, обаче в един момент човека се събужда и става здрав, и жив и здрав, в резултат на Божието Слово, което слуша. Така че това е първото нещо, което мога да ви наблегна на това. Второ, всеки човек, който е болен, трябва да се увериме, че този човек е приел Исус Христос за свой Господ и Спасител, че той е повярвал в жертвата, изкупителната жертва на кръста. Тоест, да се увериме, че този човек е спасен. Защо? Първо е много важно, човека дали ще бъде изцелен или не, най-важното е да бъде спасен. Това всички трябва да се съгласим с това нещо. Спасението е номер 1. Затова трябва да се погрижиме този човек да го доведеме до спасение. Сега той може да отхвърли, но ви казвам, да бъдем
Хора, които не само да мислим за изцелението, а най-вече за душата на човека, защото душата е най-важното нещо. Трябва човека да бъде доведен до жива вяра и спасение. Дали той се е покаял от греха си, дали си изповядал греховете, дали е повярвал в смъртта и възкресението на Исус, дали вярва, че Исус е Господ и Божият Син. Така че да бъдем уверени, че Той е новороден и че Той е спасен. Следващото нещо, което трябва да ни заинтересува също, е дали този човек, който е болен, е приел водно кръщение. Разберете, че знаете евреите по какъв начин евреите бяха избавени от египтяните. Номер 1 чрез кръвта на агнето. Това е кръвта на Исус, нали, за нас. Номер 2 чрез водите на Червено море. Защото евреите минаха като по сухо, а пък египтяните бяха издавени. Това говори, че когато хората минат през водно кръщение, това е като преграда за силите на тъмнината да се движат в живота на хората. Защото при водното кръщение ти умираш и възкръсваш за нов живот. Тоест, дявола се храни с старото създание, което обаче умира във водата. Тоест се прекъсва една верига там. Прекъсва се едно действие на Сатана. Затова водното кръщение е много важно. Прегледайте имат ли хората водно кръщение. Като казвам водно кръщение, това не означава да ги попръскат с вода. Думата кръщение на гръцки е баптизо, което означава потапяне. Трябва да бъдат потопени във вода. Ще кажеш, болен е човека. Болен, не болен, ако има поне малка възможност да приеме водно кръщение, нека да приеме. Това е действие на вяра. Исус е казал, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Не оставите хората си да си отидат, особено, без да са приели водното кръщение, без да са приели Исус и без да са приели водно кръщение. Не мислете само за тялото, мислете първо за душата. Винаги Бог мисли първо за душата на човека. Така че виждате водното кръщение. Казахме първо новорождение и спасение, след това водното кръщение. Следващото нещо, което е много важно, потърсете този човек да приеме кръщение в Святия Дух. Говорете по този въпрос. И наистина, на болните трябва да се говори това, че те се нуждаят от Духа на Бога, защото понякога хората получават изцеление при самото кръщение в Святия Дух. Ето сега, например, брата, който даде интервюто преди малко, каза, че неговата майка е била изцелена от 4-5 болести, нещо такова каза, в момента, в който приема Исус Христос за свой Спасител и Господ. Тия болести си отиват. Това е при новорождението и. Някои при кръщението във вода получават изцеление, някои получават изцеление при кръщението в Святия Дух. Сега, например, в църква Огън, като служих, там имаше едно момиче, за което се молихме за изцеление, а по времето, докато се молихме за изцеление, тя получи кръщение в Святия Дух. Там пък обратното се получи. А не сме се молили за кръщение в Святия Дух, но тя почна да говори на езици. Бог я докосна, тя падна на земята и почна да говори на езици. Слава на Господа! Ето, Бог подейства по този начин. Така че кръщението в Святия Дух, който е жаден, нека дойде при мен и да пие, казва Исус. Нужно е кръщение в Святия Дух. Това е изключително важно. В днешно време много хора не се вълнуват от кръщението в Святия Дух. Без Святия Дух сме нищо. Без Него не можем да сторим нищо. Затова търсете го. Копнете го. Така. След това, другото, което вярвам, че е много важно, е Господната трапеза. Извикайте си пастира, ако има пастира наблизо, да идва да ви носи, да отслужва Господна трапеза там в болничната стая. Просто не знам какви са обичаите в самите църкви и така нататък, но това, което искам да ви кажа, че понякога хора получават изцеление, като приемат Господна трапеза. Господна трапеза, това е причастието, кръвта и тялото на Исус. Знаете Исус какво казва? Който пие кръвта ми и яде плътта ми, има живот в себе си. Тоест,
Кръвта и тялото на Исус носят живот. Господната трапеза носи живот и носи изцеление и носи сила. Човек, който е болен, особено от смъртоносна болест, има нужда от живот. И Господната трапеза е нещо изключително важно. Аз няма да се спирам върху въпроса кой има право да дава Господна вечеря и кой няма право да дава Господна вечеря. Тия спорни въпроси няма да ги засягам в момента. Има си различни църкви, различни обичаи в това отношение. Аз просто ви казвам, че аз ако съм, ще направя всичко възможно, ако да мога да взимам ежедневно. Това е което аз бих искал да правя. Ежедневно, защото в Господната трапеза има живот. Нека да обърна внимание на още един въпрос. Някои хора пренебрегват това, обаче необходимо е покаяние от грехове. Покаянието от грехове не представлява само да призовеш Господното име. Ти призоваш Господното име чрез вяра. Покаянието от грехове представлява номер едно да извадиш греховете си наяве на светлина, да ги изповядаш. Трябва да изповядаш греховете си пред Господа, поименно. Особено тези, които Бог ти напомня. Има грехове, които си просто има в тебе неща, които трябва да ги кажеш. Защото казва Библията, ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете, да ни очисти от всеки неправда. Трябва да ги кажеш по име. Кажи ги на Господа, признай си ги. Има хора, които не желаят просто да ги кажат. Господи, прости ми всички грехове и това е. Обаче трябва някои неща да се изповядат по име и по възможност всичко, каквото се сещаш. Да изповядаш на глас, не на ум, не шушумушу, а да ги изповядаш на глас пред Господа. После може да има нужда да изповядаш някои грехове на някой друг. Какво казва Библията в Яков? Изповядвайте един на друг греховете си. Номер едно е това. После номер 2. Молете се един за друг. И номер 3 резултата, за да изцелеете. Виждате, че изповедта Яков е слага преди молитвата за болните. Но казва един на друг. Тук вече не става въпрос само за изповед пред Господа, става въпрос за изповед пред човек. Така че има нужда някои неща да кажеш на човек. Ето, католици православни застават в някаква тъмна стаичка, нали, и си изповядат греховете на свещеника. Сега тук не пише на свещеника непременно да ги изповяш, може да ги изповяш на някой друг, но има нужда. Изповедта на греховете е свързана с прощението на греховете и с покаянието. Ти признаваш пред Бога. Ти няма да му дадеш нова информация, той ги знае, но има нужда да ги признаеш. Защото признатия грях, ти де-факто го признаваш и Бог прощава тия грехове, които прощаваш, които изповядаш. Следващото нещо, сега като казах прощаваш, трябва да сте сигурни, че болните хора са простили на всеки един човек. Някои до гроб си държат непростителност към определени хора, било то съпруг, било то свекърва, тъща, снаха и други такива. Просто си държат, не мога никога да му простя. Не. Трябва да бъдат простени, защото Господ казва, ако не прощавате, няма да ви прощавам. Ако прощавате, ще ви прощавам. И какво казва Господ? Имайте в предвид. Той прощава всичките ви беззакония, номер едно. Той изцелява всичките ти болести. Тоест, първо е прощението, после изцелението. Това е Псалм 103. Забележете, първо прощение, после изцеление. Не може да заобикаляме прошката. Понякога Господ върши чудеса и без това, но аз ви казвам как можем да приготвим пътя по всякакъв начин, за да може Божията сила да подейства в живота на хората да бъдат изцелени. Аз съм сигурен, че в резултат на това получение ще има хора, които ще напуснат болничното легло и ще живеят. Ще има такива хора. И ние ще го чуем това нещо. Ще има писмени свидетелства. Ще има хора, които ще го кажат това нещо. Защото ние сега просто премахваме пречките за получаване на изцеление в резултат на определени грехове и определени неправилни неща. Така че
изповед на греховете и прощаване. И другото, което е да се отречем от греховете. Както в този случай с това семейство, те има нужда да се отрекат от, може би са го направили, от връзка с духове, наричани полтъргайсти или извънземни, каквито ще да се наричат духовете, но трябва да се отричаме, защото това е вид спиритизъм или медиум. Нали? Бог е заповядал да не общуваме с духовете, Второзаконие 18 глава, 9 до 13 стих. Забранява да се общува с мъртвите също. И други такива окултни практики, които възбуждат Господния гняв и ние трябва да отхвърляме тези неща, да ги оставяме и да се отречем от тях. И даже, ако има човек наоколо и вие знаете как да го направите, ще бъде много добре да заповядате на съответните свързани с това духове, които са се възползвали, са влезли в човека, да напуснат. Защото някои от тях са тези, които причиняват болестта или смъртта на човека. Никакво проклятие не идва без причина. Трябва да се открие корена и да се премахне. Както виждате, жената, когато се обърнала, майката на това момче, като се обърнала към Господа и го е приела за свой Спасител и Господ, 4-5 болести са си отишли, което означава, че 4-5 духа са си отишли в този момент, защото духовете са тия, които носят болести със себе си. Те идват с съответния багаж, който носят и те товарят вътрешно. Било то с душевна болест, било то с физическа болест, но това е тяхно дело, защото дявол е човекоубиеца. Така че има нужда да премахнем всякаква причина за неговото действие в нашия живот и в живота, разбира се, на този човек, който е болен. Така, нека да продължа нататъка. Едно нещо, което е много хубаво, е просто да бъде помазан човека с масло в Господното име, според Яков 5 глава. Нали? Да бъде помазан с масло в Господното име и да се помолят служители над него. Най-важното е да са вярващи хора да го направят, не невярващи, за да бъде изцелен. Защото молитвата с вяра избавя страдалеца, а не молитвата без вяра. Искам да обърнете внимание на това нещо, че е много важно човекът, който е болен, да го научите и да го доведете до една библейска вяра в изкуплението на Исуса Христа. Защото някои хора казват: о Господи, ако е волята ти, изцели го. И с това нещо се съпротивляват или противопоставят на Божията воля. Защото Божията воля е изцелението, тъй като Той вече ги е изцелил, защото пише: с Неговите рани ние се изцелихме. Той взе на себе си нашите болести, понесе нашите немощи. Вижте Исаия 53 глава, 4 и 5 стих, вижте Матей 8 глава, 16 и 17 стих и вижте 1 Петрово 2.24, които говорят по този въпрос. Тоест, като го свържеме с Псалм 103, ще видим Той, който изцелява Той, който прощава всичките ти беззакония първо и Той, който изцелява всичките ти болести. Тоест, изкуплението на кръста ни носи първо спасение на душата чрез прощение на греховете, после здраве чрез изцеление на болестите. Това са, така да се каже, двете ръце на Бога в действие. Ако обърнете внимание, в Малахия също се казва 4 глава, 2 стих, се казва, че на вас, които се боите от името му, ще изгрее номер 1 слънцето на правдата, т.е. правдата идва прощение на греховете и правда, нали? Слънцето на правдата, кой е Исус, с изцеление в лъчите му. Второ, имаме правда, имаме изцеление. Виждате, че нещата върват заедно, т.е. прощение и изцеление върват заедно. Правда и здраве върват заедно. Така че в изкуплението е включено както прощението на всичките грехове, така и изцелението на всичките болести. Разбира се, хората могат да кажете как всички хора ли се изцеляват. Аз пък мога да задам въпроса: всички хора ли пък се спасяват? Добре, що не се спасяват всички, като Исус е взел греховете на целия свят? Много просто, защото всеки, който го приеме с вяра, получава спасение. Всеки, който го приеме с вяра, получава изцеление. Сега, защо някои не се изцеляват?
Не знаеме как става това нещо, обаче нашата вяра не е основана на нашите преживявания, а основана на Божието Слово. Небето и земята ще преминат, моите думи няма да преминат, казва Господ. Така че ние трябва да научим хората на библейското основание, т.е. те да знаят, че в изкуплението на Исус те имат право на това изцеление. Изцелението им е, така да се каже, рождено право в Господа, а не да си мислят, че това е наказание от Господа или пък да си мислят, че това е училище от Господа, или да си мислят, че ако иска Господ или ако не иска и така нататък. Сега, продължавам нататъка. Вярвам, че много също може да помага на хората да се предават повече време в молитва на езици. Молитвата на езици не коства нищо, просто се молиш. Тура баш кара бала фура бара. Те не я забравяйте, хора, защото много новородени християни и кръстени Святия Дух забравят да се молят на езици. Тура баш кара бара. Те назидаваш се с тая молитва и не знаеш, молиш се по съвършената Божия воля. Не я пренебрегвайте тази молитва. Сега ще ви кажа нещо друго, което също е много добро. Значи, молете се. Молете се, вие, които сте близо до болния човек, молете се. Върху кое? Молете се върху храната на човека. Казва се, че чрез молитва и чрез Божието Слово храната се освещава. Преди това явно не е била свята. Не е била осветена. Нали знаете, има светена вода, виждате, че може да бъде и светена храна. Молитвата освещава. Божието Слово, изговорено върху храната, може да освети храната. Дори гледам, че хора по телевизията казаха, че водата, много интересно беше това, което казаха, в момента в България е модерно да се говори за жива вода, и стана въпрос по телевизията по какъв начин мъртвата вода става жива, и човекът каза много интересно нещо, аз не знам вярваш ли не е ли, но той каза следното нещо. По-опасното във водата не е нейния състав, колкото информацията, която носи. Т.е. той го гледа духовно. Колкото информацията, която носи. Добре, как се променя информацията? И той каза с молитва. Ето, човека каза с молитва. Помолвате се върху храната, помолвате се върху водата и човека вече приема осветена или благословена вода. И по този начин в себе си, в него влизат, дет се вика, благословение, помазание, освещение. Това е нещо прекрасно. Ти имаш нещо, което влиза вътре в организма на човека. Разбирате ли? Вътре в неговото тяло. Хвани, ето водата, хвани чашата, моли се върху нея. Боже, моля те, вземи храната, моли се върху нея. И когато човека яде, той поема нещо. Някой ще каже какво става. Знаете ли какво става? Става това, което беше върху дрехите на Павел. Взеха дрехите, сложиха ги върху болните, болните оздравяха. Взеха дрехите, сложиха ги върху обладани, демоните си отиват. Това става, което като се хванат за дрехата на Исус, тая сила, която минава. Това помазание, то влиза в самата храна. А обратният вариант, за който стана въпрос, е примерно, както казва в Юда, като се носите дори от осквернената от плътта дреха. Дреха осквернена или дреха осветена. Носят духовна информация, която е за добро или за зло. И когато се молиме ние, аз бих ви посъветвал също и върху самите дрехи, ще обличате човека, помоли се върху пижамата, помоли се върху дрехите, помоли се върху леглото на човека, помоли се дори върху лекарствата, които пие. Да, помоли се върху лекарствата, които пие човек. Даже аз ще ви кажа нещо друго. Потърсете първата помощ при Господа. Знаете ли, много пъти идват хора за молитва, след като вече са минали през всичките други инстанции и нищо не е проработило. Нарязали са го човека, оперирали са го от всякъде, повредили са го и вече идват за молитва, когато човека просто са го повредили от всякъде. И не само, че трябва, защото преди това, ако го доведат човека в вид, без да са го пипали, да са го рязали, нали, като се помолиш за него, като се изгони духа на немощ, тялото се възстановява и човека тръгва. Обаче сега вече не само трябва да изгониш духа на немощ, трябва да молиш Бога да направи творческо чудо, частите, които са повредили вече чрез рязане, отрязване и така нататък, да може
Господ да ги възстанови, и това вече става за Господа, наистина всичко е възможно. Обаче, имайте в предвид, че работи чрез хора. И както казах, примерно, молитва, на мен ми се е случвало да се моля за човек, който е за възкресяване на човек, на който му бяха направили аутопсия, бяха му извадили вътрешностите, всичките, нали? И аз се моля за неговото възкресение и просто това ме удари във вярата си, честно да си го кажа. Защото ако беше с всичките си вътрешности, аз имам увереността, че Господ щеше да го дигне. Обаче, като го няма ни черва, ни сърце, ни бели дробове, значи чакаме и чудо вътре да направи Господ и тези неща да ги сложи, и явно не ми беше стигнало до там вярата. Какво искам да кажа? Просто помогнете по този начин, преди и на вашия човек, и на хората, които ще се молят, преди да отидете да ги режат хората, преди да отидете да ги... да не казвам думата, какво да ги направят, по-скоро нека да се помолят Божите служители, да може нещо да стане. Ако вие вече това не проработи, тогава идете. Искам да ви кажа, че повечето от мерките, които при смъртоносните болести се използват, са общо взето за забавянето. Химиотерапия, други такива, нали, операции с цел това да изрежат онова, да изрежат и то пък на друго място отива и така нататък. Защо се получава това? Защото просто проблема е дух. Ти отрязваш нещо от тялото, обаче духът се премества в друга част. Ти отрязваш тук от тялото, то отива тук. И просто не можеш дух да го режеш с нож. Единственият нож, който него го оправя, е Божието Слово, което е живо и деятелно, по-остро от всеки меч или нож или скалпел. Остри от двете страни, пронизва до разделяне, вижте. Духът и душата, т.е. ако има душевен проблем, ще прониже, ще раздели. Ако има нечист дух, ще го отдели от душата ти. Ставите и мозъка говори за най-вътрешните части на тялото и издирва помислите и намеренията на сърцето, което вече са мотивите и вътрешните неща. Така че Божието Слово навлиза навсякъде. Това е баш скалпела, така да се каже. И така, затова бъдете внимателни и мъдри. Така, казахме за молитва върху всичко. После другото, което искам да ви кажа, престанете да мислите и да говорите за болести и за смърт. Искам да ви кажа, че особено пък болните хора, като започнат някои да говорят само за болест, тук ме боли, там ме боли, тук ме боли, там ме боли, само за болест. Трябва човек да вземе, да излезе извън това и да започне да говори за Господа, да започне да говори за Неговата сила, за Неговото Слово, за Неговия дух, да слуша Словото, обаче от преизпълването на сърцето говори устата. За това се говорят такива неща, защото за това мисли човека, това слуша човека и с това се занимава, но по този начин не се изгражда вяра. Вярата идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Ако искате нещо да стане Словото, Словото, Словото и Словото. Амин. Това е, което може да помогне. Така. Нещо друго, което също бих посъветвал. Това е много интересно, нали? Заповядай на изцелителна служба, не мога да дойда, защото съм болен. Това нещо, не знам дали сте го чували. За какво са изцелителните служби, освен за болни? Значи, заповядай на изцелителна служба, не мога да дойда на изцелителната служба, защото съм болен. При Исус имаше такъв случай, когато не можеше човека да дойде, но трябваше покрива да разбият, за да го вкарат, за да получи изцеление. И Исус, като видя вярата му, каза: сине, изцелен си. И искам да ви кажа, по същия начин и днеска, има нужда от активиране на вярата. Понякога има нужда тези хора, които са около болния човек, да активират вярата си, да отидат на едно изцелително събрание. Пак казвам, няма никаква гаранция. Понякога трябва да се топнеш 7 пъти, както Нееман във водата 7 пъти се топна, не от първия път става. Но понякога има нужда като тези хора, които хванаха носилката, 4 човека взеха носилката и заведоха човека, не можаха да влязат в мястото на служение, в къщата и разбиха покрива отгоре и спуснаха човека. Има нужда от хора, които да помогнат на човека,
да активират те вярата си, защото той е парализиран, не може да направи нищо. Понякога болният трябва да активира вярата си и да направи нещо, което не може да направи. Стани, вземи постелката си и ходи. Бе, не мога да стана, не мога да я взема и не мога да ходя. Да, ама Господ не те кара да правиш това, което можеш, а те кара да направиш това, което не можеш и като се опиташ да го направиш, неговата сила идва и ти получаваш изцеление. Активиране на вярата. Вярата е действие, вярата е екшън. Така че заведете човека на молитвено събрание за изцеление, молитвени събрания, събрания за изцеление, изцелителни, където има между другото също и помазани Божии хора, които вярват в изцеление и имат помазание в тази посока. Понякога хората на молитвено събрание получават изцеление. Знаете случая в Африка, този проповедник, който е бил мъртъв 3 дена, го е взела жената от моргата и го е завела на службата занесла го е на службата на Рейнхард Бонке, някои от вас са го гледали, сложили са го долу в мазето и човек е възкръснал по време на служението, защото има присъствие на Святия Дух. Като дойде духа на живота, човека възкръсва. Това е положението. И искам да ви помоля също на всички хора, никой да не обвинява в неверие болен човек. Много ви моля, достатъчно товар има човека на главата си да не го обвинявате в неверие. Напротив, окуражавайте го във вярата. Господ иска да намери мъничко вяра. Ако има само мъничко вяра, колкото зранце си напово ще го изцели, не обвинявайте никого в неверие, така няма да го научите да вярва. И ако евентуално човека почине, не се обвинявайте себе си за това, че човека е починал. Защото искам да ви кажа, че дявола иска да ви обвинява в това, че или на вас не ви е стигнала вярата, или че вие сте виновни в нещо и така нататък. Не се връзвайте на това нещо. Няма никакво осъждение за тия, които са в Христа Исуса. Няма осъждение за нас. Така. Това в общи линии са инструкциите, които исках да ви кажа във връзка с болните роднини. Както казах, това ще подобри много възможността те да получат изцеление, защото изцелението идва от Господа, то не идва от нас. Но ние приготвяме място или приготвяме летище, за да може да се приземи Святия Дух, който именно ще извърши изцелението. Подготвяме сърцата си. Както по време на едно богослужение, забележете, чудото не става, като започва службата и всеки си говори какво е напазарувал и какво е било днес. Чудото става, като навлезеш присъствието с хваление, с молитва, слушал си Словото, вярата се активира, почват да се молят хората и тогава идват чудесата и хората получават изцеление. Защо? Защото ние сме приготвили сърцата си, влезли сме в присъствието и Господ тогава започва да действа. Бог носи изцеление. Бог е живот. Бог е живот и Той носи със себе си живот и изцеление на хората. Затова ние имаме нужда от Бога, за да получиме изцеление и освобождение и каквото и да е било друго нещо. Имаме нужда от присъствието на Бога, а за тази цел трябва да приготвим място. Както се казва, чакайте Господа. Онези, които чакат Господа, те ще подновят силата си. Които чакат Господа или които очакват Господа. Има чакане в това нещо. Ами има хора, които отиват на служба, стои малко и си тръгва. Ами тък му си тръгваш, той Господ тогава идва. Ама защо Господи, аз дойдох от тук до толкова, ти трябваше си там, нали срещата ни? Ма чакай, ти тялнер ли ти е Господ? Каква среща имаш ти с Него? Ти отиваш и го чакаш Той да дойде. Онези, които чакат Господа, не Господ тебе чакат, ти трябва да го чакаш Него, за да дойде и тогава нещата ще се задвижат. Очаквайте нещо да се случи в името на Исус и Бог ще ви дава, наистина ще започне да върши чудеса. Ще се върна на това още един път да ви го кажа. Искам по болничните стаи да има касетофон с Новия Завет и по-специално 4-те Евангелия плюс Деяния на апостолите, ето ги 5-те пръста.
Матей, Марк, Лука, Йоан и Деяния на апостолите, да се слушат от болния човек, да се слушат, да ги научи наизуст. Разбира се, може и да е проповеди, но проповедите не ги засягам обикновено, защото е много важно каква ще е проповедта. Има проповеди, които просто по-добре да не ги слушат. И понеже не мога да преценя каква проповед ще вземете, вместо вяра може неверие да вкара проповедта, затова ви казвам Божието Слово, защото там съм сигурен какво е. Там съм сигурен 100%, че Божието Слово носи вяра. Няма съмнение. Докато проповедта може да има човешки елемент доста. Ако наистина улучите проповедник и проповед, която да има вяра наистина за изцеление и за освобождение, това ще е прекрасно. Но трябва да сте сигурни. Ако не сте сигурни, питайте хора и служители, които разбират, за да може хората да получат изцеление. И така, Бог да ви благослови в името на Исуса Христа. И Отче, аз се моля за всички болни, Господи, да бъдат изцелени, защото изцелението е включено в изкуплението на кръста. Също те моля за тези болни, които в момента гледат, Господи. Ти да изцеляваш от всяка болест и немощ. Аз мъмрям духът на немощ, болест и смърт в телата. Проклинам от корен тия болести. Рака, тумора, да изсъхнат от корен и да не дадат плод до века. Дух на смърт, немощ и болест вън от телата на хората, вън от телата на Божите хора. Пусни людите ми да ми послужат, казва Господ Исус. Пусни людите ми да ми послужат. Бъдете свободни, бъдете развързани. Излезте от клетките на смъртта. Излез от клетките на смъртта. Излез от смъртта в името на Исус и влез в живота. Излез от смъртта и влез в живота. Излез от болест, влез в здраве. Излез от робство, влез в свобода. В името на Исус Христос благословение, живот, изцеление, спасение да бъде върху вас. В името на Господа Исуса Христа. В името на Господа Исуса Христа. Благодаря ти, Боже. Отдавам ти слава. Отдавам ти хвала. В името на Исус. Халелуя. Благодаря ти. Амин.